така, хора. Я блокирам за 3 дни. Вау. Не знам защо ме блокират. Моля ви се, искам да станем около 50 абоната. За да... За да съм щастлива, защото вижте аз какво съм направила. За видео, което още няма да го поствам. Понеже телефона не ми е тук. И ще се прибера след 23 дни. Опа, малко разместих и той, ма нищо. Ушече. И емоджи кет. Айде бегай, моля та. Емоджи кетовете не стават, наистина. Ама емоджи бъни и емоджи real life са прекрасни.